Председателят на Европейския съвет Доналд Туск проведе дълъг разговор с испанския премьер Педро Санчес в Мадрид, като основната тема беше миграцията и начините за справене с нея. Туск провежда редица срещи с държавни и правителствени ръководители на страните членки преди срещата на върха на Европейския съвет на 28-29 юни, която ще бъде посветена на миграцията, сигурността и отбраната. Освен тези важни въпроси, евролидерите ще обсъдят и напредъка в преговорите с Великобритания за Брекзит. Педро Санчес смята, че в Европа трябва да се прояви солидарно с страните най-тежко засегнати от миграционните потоци и да се изгради единна европейска политика за миграцията. Думите му последваха приемането на няколко кораба с спасени мигранти от Средиземно море в испанското пристанище Валенсия, след като Италия и Малта отказаха да ги допуснат на своя територия. Санчес смята, че в решаването на проблема с миграционните потоци трябва да се зачитат човешките права на чужденците. На Туск предстоят срещи и разговори в Рим с италианския премьер Джузепе Конте, в Виена, Будапешта, Хага, Лондон и Берлин. Междувременно председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер остро критикува президента на Съединените щати Доналд Тръмп заради коментарите му за Германия и несправянето на федералното правителство с мигрантите и престъпността. Юнкер беше специален гост на германо-френската среща на върха в замъка Мезеберг, близо до Берлин. Американският президент е винаги раздразнителен и обичив, когато ние се осмеляваме да критикуваме американските политици. Но това масивно вмешателство във вътрешните работи на Германия е недопустимо и осъдително. Не е работа на американския президент да спекулира дали германското население ще смени канцлера Меркел. Тя няма да бъде сменена от Тръмп, а от германските избиратели, ако въобще се стигне до такъв вариант, който не е желателен. Господин Тръмп не управлява Европа, той управлява Съединените щати. Юнкер оцени положително съвместните инициативи между Германия и Франция в областта на економическите, финансовите и отбранителните политики. Меркел и Макрон се договориха за отделен бюджет на еврозоната и за изготвяне на единна европейска политика за миграцията.